помага на българското общество да се запознае с Института Държавна сигурност. Защото ако трябва да говорим възможно най-кратко за съдържанието на този сборник, действително той съдържа най-важните документи в тези три направления, в които до този момент ние почти не познаваме и изследователите почти не са изследвали тези три основни аспекти от дейността на държавна сигурност, а именно как е създадена държавна сигурност веднага след 9 септември 1944 година като наследство от царския отдел държавна сигурност, как тази структура и какви са причините за нейното развитие и усъвършенстване, за това по какъв начин веднага след 9 септември се създава агентурната мрежа на държавна сигурност, как тя се развива, на какъв контрол подлежи и по какъв начин се е работило по определение на самите документи на държавна сигурност с най-важния механизъм за изпълнението на задачите на държавна сигурност, именно агентурния апарат, и не на последно място така наречения оперативен отчет. Това е всъщност сърцето на държавна сигурност, вътрешните правила, по които тя е съществувала, за да изпълнява своите задачи. Както и заместник-председателят на комисията